И в последните минути от Европа сутрин за днес се прехвърляме в сферата на здравеопазването и ако трябва да сме още малко по-конкретни, в сферата на лекарствата, аптеките и големите въпросителни, които стоят на този етап там. Приятно ми е да ви представя моите събеседници. Пенка Георгиева, добро утро, председател добро утро. На пациентски организации заедно с теб и Николай Костов, председател на Асоциацията на собствениците на аптеки. Да започнем от там. Имахме, може би, втората половина на миналата година обещание от Здравното министерство в март месец 2017 да стартират електронните рецепти. Обаче аз за такова нещо не знам. Вие знаете ли? Ами ако погледнете в медиите, онлайн медиите, може да видите няколко такива обещания през годините, които са с най-различни срокове и нито едно, разбира се, не е изпълнено. Няма да бъде изпълнено и това, както се вижда, защото март месец мина. Да, вече сме април. Заместник министър Шарков каза, че ще работи март месец. Имаше обещание и за тестово тръгване поне в 10 аптеки, поне това има ли го? Мисля, че има нещо вярно това нещо, защото на мен ми се обаждаха от министерството за нашите аптеки да ги използват като тестова база. Има аптеки, очевидно е напреднало все пак. Има финансиране, знаете, около 12 милиона. Конкретно за това, да, перо? Да. Защо обаче този момент трябва да стане факт в сферата на здравеопазването? Може би и вие да вземете отношение и да кажете какво мислите вие като представител на пациентските организации. За съжаление, пациенти и медици, и фармацевти сме жертви на политическата система, която е в момента. Всяка една промяна политическа забавя всяко едно добро решение за пациентите. Ние приветстваме и очакваме тази електронна рецепта. Тя ще облекчи изключително много, доста пациенти. Ще има по-добър контрол, тъй като понякога стават грешки при изписването, съответно се налага пациентите да звънат от гишето на аптеката на лекаря си, за да уточнят доза или лекарство. Така че най-малко от страна, погледнато от пациентска гледна точка, електронната рецепта е едно добро решение, тъй като ще се минимализират тези човешки грешки. Тоест да разбирам, че от базата данни, която поддържа личният лекар, рецептата отива директно в базата данни на аптеката, така ли? Не, има обща база, да. Така? Има общ облак, в който всеки в тази онлайн платформа вписва това, което трябва да впише. В смисъл, лекарът вписва диагнозата, вписва рецептата, пък фармацевта в аптеката вписва изпълнението й, когато е изпълнено. Т.е. той дава фидбек, че е изпълнена рецепта. По този начин, това е така нареченото електронно досие, се трупа цялата здравна информация, която е необходима и всичко, което съответния пациент е използвал в здравната система. Ние обаче сме много мнителни. След като нямаме нещо, което да го пипнем, да го видим написано и да го предоставим на служителите в аптеката, на фармацевтите, които срещу това да ни дадат лекарства. Още повече пък аз питам и следното. Как ще стои въпросът с пазаруването на тези лекарства? В смисъл, отново ще трябва да се ходи до аптеката или цялата процедура може да става пак онлайн? Няма промяна в това отношение. Иначе е страхотно, ако може да стане онлайн, защото това се случва в много държави в света. Половината, може би, и държави в Европейския съюз е разрешена продажбата и отпускането на лекарства по лекарско предписание онлайн. Това супер много облекчава пациентите, защото, вие знаете, има трудно подвижни хора, които не могат да отидат до аптеката. Има малки населени места, знаете каква дискусия има за това. Тя малко, нали, изкуствено провокирана, но все пак я има. В много държави, например в Съединените щати, в Германия се доставят безплатно до най-малкото населено място, точно когато е необходимо. А доставките, евентуално, ако се стигне до там, както вие казвате, това е препоръчително да стане, от куриерски фирми ли се извършват, да, пак? Да, и няма да има абсолютно никакви проблеми по контрола и по... Те трябва да бъдат лицензирани специално куриерски фирми, които ще кандидатстват по определени условия. Тоест пак става въпрос за наредби, за инструкции, за разписания. Безспорно за регулация става. Да, и то сериозна регулация и пациентите трябва да бъдат спокойни, тъй като
Господин Костов би трябвало да коментира това, защото е професионалист, но някои лекарства са със специален режим, температурен и така нататък. Т.е. трябва да се внимава много. В тази, аз да разбирам, че сме още доста далеч от това нещо. И да се върнем пак към електронната рецепта. Малко в сферата на хипотезите, все още сме като че ли и там. Има ли поне някаква яснота, кога горе-долу какво се очаква? Още повече, че това е в сферата на... на цялото улеснение в сферата на здравеопазването. Обаче там има и други промени. Отмени се и пръстови отпечатък и цялото това нещо няма ли да повлияе и в хода и на този момент? Аз не мисля, че има някаква връзка между пръстови отпечатък и електронната рецепта. Т.е. няма причина електронната рецепта да не се случи. Аз бих искала да ви обърна внимание и на един друг положителен аспект относно електронната рецепта. Доста често пациентите забравят какво са пили и са взимали при предишни посещения при лекаря. Понякога лекарите се сменят, особено при специалисти. Когато има една такава електронна база, лекарят, при който пациента е отишъл, много бързо ще може да провери какво е пил преди това пациента, дали му е подействало или не вече по съобщение на пациента. Т.е. това наистина е в полза на пациента една такава база и ние очакваме тя да се случи и се надяваме следващото правителство да е стабилно и да осъществи тази идея. В тази посока. За да функционира обаче една такава база данни, необходимо ли е да се въведе, защото пак се заговори за електронна карта, която пък да замени сега отмененият пръстов отпечатък? Електронна карта здравна ще има. Разбира се, тя не мисля, че за мен е точно отпечатъка, защото този електронен идентификатор служеше за ключ към системата и за нищо друго. Ние много пъти сме изказвали отношението си към това начинание на министър Москов. Според мен това беше неуспешно и както се видя и беше прекратено. Още повече имаше идеи да стане факт и за аптеките. Да, ние много пъти сме говорили на тази тема, това ще силно да затрудни пациентите и нас. И слава Богу, че не се случи. Иначе електронната рецепта има множество ползи. Множество ползи, ние много сме закъснели, трябва наистина по най-бързия начин тя да стане факт, за да могат всички да се възползват от нея. Един такъв интересен въпрос, поне си мисля аз. С една такава електронна рецепта обаче, ще може ли да се пазарува от чужбина? Смисъл, издадена извън България рецепта? Ами не, примерно рецепта издадена в България, обаче лекарството не може да бъде открито в страната и трябва да се пазарува отвън, примерно. По принцип е възможно и се случва, защото, например, немските аптеки, големите немски електронни аптеки, онлайн аптеки, имат сайтове в няколко държави в Европейския съюз и обратно, например, една от най-големите онлайн аптеки, Doc Morris се казва, тя се намира в Холандия, но основният пазар е в Германия. Така че е теоретично възможно, въпрос на съвместимост на форматите на електронната рецепта и в някаква степен на законодателство. Аз си мисля, че би следвало тогава и в тази посока да се помисли. Да, безспорно. А обратният случай, за който вие намекнахте, рецепта издадена отвън, извън страната, на наши граждани, ако трябва да се реализира тук? Също е възможно. Ние сме в едно икономическо пространство, ако става дума за Европейския съюз. Европейската комисия насърчава този вид търговия, защото тя влияе на цените на лекарствата. В смисъл, когато има големи разлики в цените на лекарства, подобно на паралелната търговия. Може човек да пресли откъде да си вземе лекарство, докато направи съпоставка, съответно. Теоретично може, макар че има още много нормативни, промени трябва да се случат, за да може съвсем свободно това да се случи. Сега, като представител на пациентските структури, продължавате ли да получавате сигнали за проблем с лекарства, недостиг на определени групи? Абсолютно. Значи има недостиг на инсулини, на лекарства за ревматоиден артрит, за епилепсия, но последните две седмици намаляха доста тези сигнали. Имаше и съобщение от Министерство на здравеопазването, че благодарение на засиления контрол, който е осъществен от митници, НАП, ИАО, са намалели тези оплаквания в Министерство на здравеопазването с 70% в интерес на истината и при нас намаляха
оплакванията. Но това е една временна мярка и тя няма да реши нищо. Ние очакваме сериозни законодателни промени от новия парламент относно регулирането на тези рискови лекарства, които са за паралелния износ. Той е законен, разбира се, тъй като по Европейската директива за свободно движение на стоки и услуги тези лекарства могат да бъдат изнасяни, внасяни и така нататък. Така че всичко е в ръцете на новия парламент и ние ще очакваме и ще бъдем настоятелни това да се случи, тъй като не може да ми се обажда майка от Карнобат, която е на 10 годишно дете и да плаче и да казва, че има една ампула инсулин за детето за диабет. И не може да осигури. Да, и аз благодарение на своите познанства с господин Костов се обадих да ги свържа, за да може да се осигури на детенцето. В края на краищата има толкова други пациенти, които също се нуждаят и които не са намерили някаква връзка, за да получат живота спасяващия медикамент. Вие сте достъпни в интернет, има координати, да, могат да, да ви сигнализират да, за такива случаи. Да, когато запишат пациентски организации заедно с теб, Пенка Георгиева, излиза и вие цялата седете, информация. Очевидно. Господин Костов, това е един голям проблем и вие нееднократно сте го така коментирали. Може ли обаче да се направи нещо в тази посока и защо не се прави, ако може? Ами аз не мисля, че този е начинът, по който тръгнаха да го правят, но те и нямат друга възможност в момента, защото наистина е въпрос на законодателно решение. В момента парламента не работи. Наистина, истинското решение е законодателното, т.е. ограничаване на износа на тези лекарства. Това се случва и вече във всички околни държави. Ние сме пак основно на опашката, и, защото това засяга не само България, тая част на Европа. Това регламентирано ли е в други страни членки от Европейския да, съюз? Да, регламентирано. Т.е. не може да имаме да, и такива оправдания? В Румъния, в Гърция. Полша също да, знам, да, че има такава регулация. И навсякъде да, в Източна Европа, където са по-евтини лекарствата, се случва това нещо. Те се изнасят за Западна Европа. И пак се връщам към електронната рецепта. Тя пък от друга страна би ли помогнала за решаването на този проблем? Или не съвсем? Не мисля, защото те се изнасят основно тези лекарства от търговци на едро, които имат право да го правят и те няма, това няма отношение. Тази търговия, този паралелен износ е законен. Т.е. той не може да се спре, забрани и така нататък. Имаше такъв закон, който влезе в сила, мисля, 2013 година и беше свален от съда, тъй като противоречи на Европейската директива. Тоест, сега... Добре, как тогава съседните ни страни и другите членки са си решили въпрос? Ами с списък, в който влизат определени медикаменти, може би от порядъка на 30 на 50, които са жизненно важни и предмет на паралелен износ. И този списък да бъде на един уведомителен режим. Тоест, имаше проектозакон по времето на предишния министър, в който се предлагаше в рамките на 5 дни, който иска да изнесе медикаменти от този списък, да уведоми изпълнителна агенция по лекарства, тя да провери какво е наличието на пазара и съответно да разреши или да забрани износа. Това е начинът. Решението е просто няма воля. Защо, господин Костов? Последни думи. В последния случай беше причината падането на правителството и този законопроект не можа да мине през парламента. Тоест да разбирам, че сега вие имате основание да мислите, че сега при редовен кабинет би трябвало всичко да е нормално да се предвижи. И този въпрос да бъде решен. Първите неща в областта на здравеопазването, което трябва да се направи. И чакаме електронна рецепта. Чакаме, още доста ще чакаме. Да. За съжаление. Добре, благодаря ви, че бяхте гости на Европа сутрин. Важни въпроси, важни теми и по един сериозен проблем, свързан с сферата на здравеопазването. Благодаря ви още веднъж, че бяхте мои събеседници. Благодаря. Европа сутрин приключва за днес. След малко оставате с прогноза за времето и новините. От утре в три поредни сутрини ще бъдете с Неда Василева. Ние ще се видим отново в понеделник. Довиждане!